The winner of the Eurovision Song Contest 2026 is... Песен, която в началото хората наричаха странна, хаотична и дори дразнеща. Няколко месеца по-късно донесе на България първата победа в историята на Евровизия. И всъщност това не беше просто победа, това бяха 516 точки. Победа и при журито, и при зрителите. И рекордната преднина от 173 точки. Това е най-голямата в историята на конкурса. Но всъщност най-интересното е друго. Дара почти се отказа да участва. Често казвам, аз чуя дали изобщо се струва цялото усилие. Всъщност, как една песен, която първо хората не разбират, накара цяла Европа да говори за България? Това е историята на Бангаранга. Но всъщност, за да разберем колко голям е този момент, трябва първо да се върнем назад. България влиза в Евровизия през 2005 година. И честно казано, дълго време резултатите ни са били доста колебливи. Still remember no rain in the rain. Siamo vivi, siamo campioni, fatti molti, molti da milioni. Uda, znam, šta je meni si uspe, i ne da to narostite, na i na posledu. Tutti cantumajte, poljubene a te, najsjeni se girem, ja kad vidiš hotel, te pobičam, samo te pobičam. Не, че някои от песните, които видяхме до сега не са ми любими и не ги слушам доста често, но говорим за резултати, които са ни донесли доста добри места. И ето тук започват и те. And goodbye, it's getting hard. Growing up is getting. More ludo mlado konče jazdi mitrele, mitrele. More konče jazdi moma ljubim. Daj mi lufte, daj mi lufte, daj mi lufte. И ето, че точно през 2017 Кристиан беше най-близо до победата с второто си място. Тогава буквално цяла България си каза, ето това е момента, в който ще спечелим. Но не се получи по този начин. И след това дойде нещо още по-лошо. България дори спря да участва за известно време. И тогава всъщност през 2026 година идва Дара. Но тук е най-важният момент. За Евровизия е Дара. След като печели националната селекция, започва огромна вълна от хейт. Хората изобщо не я приеха добре. Много ви благодаря за цялата подкрепа. През всички тези години съм се опитвала да бъда артиста, който малката мен винаги е мечтала да бъде. И смятам, че тази моя мисия ще продължи да е такава за напред, но и не само. Тази мисия ще бъде и за всеки един от моите прекрасни колеги, защото аз вярвам, че българите сме много талантлив народ
тази врата за нас трябва да бъде отворена за международния пазар. И ако мога да имам някакъв принос към това, Господи, благодаря ти. Благодаря на вас, благодаря на публиката и много съм щастлива. Благодаря ти. Дара е големият победител в националната селекция за Евровизия. И това всъщност е една малка част от много лошите коментари, писани за нея. И в този ред на мисли, прочитайки този огромен хейт за нея, самата Дара по-късно признава, че дори е обмисляла да се откаже от Евровизия заради негативните реакции. Ами те изобщо не са притихвали за мен. Аз почти не съм спала след тази победа. Ако трябва да съм искрена с вас, съм доста смазана от цялата негативна реакция на публиката. Изобщо не съм очаквала, че ще има толкова силна реакция и то в негативен аспект. Благодаря много на хората, които са ме подкрепили и продължават да ме подкрепят и в момента. Честно казвам, аз чуя дали изобщо се струва цялото усилие в момента да го правя, след като това е реакцията на публиката и за мен никога нищо не е било на всяка цена. И честно, ако чуеш Бангаранга за първи път, разбираш защо хората са били объркани. Защото всъщност самата песен не е стандартна евровизионна песен. Нямаше типичната балада, нямаше го този сейф поп, нямаше тази правилна формула. Бангаранга беше шумна, агресивна, странна, дива. Но всъщност точно това се оказа гениално. Защо всъщност е било толкова гениално ли? Защото самото значение на песента е бил доста интересен. Означавала хаос, шум или нещо по-различно. А най-интересното е, че самата Дара разказва, че песента е вдъхновена от кукерите. Традиционният български ритуал за гонене на злото чрез шум, ритъм и енергия. И ето тук всъщност изведнъж песента започва да има някакъв смисъл. Тя не е просто рандъм хаос. Тя е "Не се страхувай да бъдеш шумен. Не се страхувай да бъдеш различен. Не се страхувай да бъдеш себе си." Но въпреки всичко това, букмейкърите отново не повярваха на България. Преди втория полуфинал България е на около 14-то място в прогнозите. След изпълнението скача до 8-то място, после до топ 3. Но дори в деня на финала Финландия е големия фаворит. И ето тук става най-лудото. Дара буквално счупва прогнозите. 516 точки. Първо място и при жури, и при зрители. Най-голямата разлика в историята на Евровизия. Това вече изобщо не е само победа. И тук всъщност идва въпросът. Защо Европа толкова хареса Бангаранга? Първо, песента беше различна. В свят пълен с еднакви поп песни, Бангаранга звучеше като нещо, което изобщо не можеш да игнорираш. Второ, сцената беше брутална. Камерите, светлините, въртящата се конструкция, хореографията, всичко изглеждаше като едно истинско шоу, а не просто човек, който пее на сцената. И трето, и най-важното, Дара изглеждаше истинска, не перфектна, не изкуствена, не робот, а човек, който буквално излива енергията си на сцената. И всъщност хората усещаха точно това. Всъщност песента започва да избухва още преди финала. Само за 48 часа над 3,4 милиона гледания, милиони TikTok гледания, десетки хиляди реакции и след финала Бангаранга вече е навсякъде. Но победата не е важна само за музиката. Тук идва големия въпрос. Какво всъщност печели България от това? Първо, огромна реклама.
Евровизия се гледа от над 150 милиона души. И всъщност през 2026 година за няколко минути цяла Европа говореше за България. Ето и няколко реакции от победата на Дара на Евровизия. Това, което видяхме, е много малка част от реакциите на чужденците за това, че Дара печели Евровизия. Това е нещо огромно. Но още по-огромното ще бъде през 2027 година, защото ако България организира Евровизия, това вече е събитие от съвсем друг мащаб. Хотели, туризъм, милиони гледания, фенове от цяла Европа. За ваша информация, Ливърпул през 2023 година, например, отчита над 54 милиона паунда икономически ефект, а Базел през 2025 говори за стотици милиони приходи. Тоест, да, Евровизия струва много пари. И може би точно тук е истинската причина хората да се радват толкова много. Не само защото България е спечелила, а защото тази победа дойде след години съмнение, след хейт, след подценяване. И всъщност показа нещо много важно, че понякога точно хората, които първо изглеждат твърде странни, накрая променят играта. Бангаранга означава красив хаос. И може би точно това направи Дара. Превърна хаоса в една красива история. А вие как мислите? Това ли е най-великото българско участие в историята на Евровизия? Пишете ми в коментарите, много ми е интересно да ги прочета. И ако ви харесват такива истории с реални факти, скрити детайли и неща, които малко хора забелязват, ударете един лайк, абонирайте се за Любопитник и станете част от канала, защото тепърва ще има още много такива видеа.